Начало на спешната помощ по въздух беше дадено в България. Първият медицински хеликоптер, който пристигна вчера, беше официално представен. Шестима пилоти вече са преминали обучение в Италия. Един от тях е Васил Вълков. Макар да има 40 години стаж в управлението на хеликоптер, казва, че сега мисията е по-различна. По-специфични са. Полетите не са рутинни, не са стандартни, не е София-Варна да отидеш и да се върнеш. Всяка една задача е сама за себе си. Знаете, медицинските случаи са абсолютно различни. Всеки път се отреагира по различен начин, дали в полето, в планината, където има нужда и където бъдем повиквани, естествено ще се отзоваваме. Медицинският хеликоптер е оборудван с необходимата техника за спасяване на човешки живот. За следене на витални показатели, ето ви там електрокардиограф. Носилката може да се махне и да се добавят още две места. Ето го оборудването за закрепване на лебедката, за която точно така, която може да се използва за планинско спасяване. Това, което липсва в момента, е кувьоза за пренос на новородени, който е прибран в офисите на медицинските специалисти тук в сградата на гранична полиция. Това може да се използва също така и за донорски ситуации, които сега дигаме Спартана за тях. Машината за сега ще изпълнява полети през светлата част на денонощието и ще влезе в експлоатация най-вероятно другия месец, като минат техническите процедури по нейната регистрация. Премиерът Николай Денков разказа за препятствията при осигуряването на въздушна линейка. Усилия започнаха по времето на редовния кабинет на министър-председателя Кирил Петков, но няма да си спестя това, че тези усилия бяха блокирани от служебното правителство. И ако това не беше станало, вероятно този хеликоптер щеше да бъде тук преди повече от половин година. Поетапно през тази година ще пристигнат още два хеликоптера с пълно оборудване за планинско спасяване. Са оборудвани със специално съоръжение, така наречена лебедка, която позволява да бъдат изтегляни пострадали лица на борда без закат с хеликоптера. Медицинският хеликоптер е на стойност 20 милиона лева и е закупен с европейско финансиране. В спешните центрове в страната са пристигнали и 7 високопроходими линейки по линия на оперативна програма «Региони в растеж».